денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в понеделник. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. След поредните парламентарни избори в България, изводите за състоянието на обществото и на политиката са, меко казано, притеснителни. Най-неутрално може да бъде обобщено, че българското общество е дълбоко разделено и че голяма част от него е в плен на хитри, нагло изнудващи и корумпирани мрежи. Затова България е най-бедна в Европа. Най-позитивното, което може да бъде казано след вчерашния вот е, че младите, образованите, свободолюбивите, както и хората в големите градове, гласуват за промяна. България да бъде съвременна, развита, демократична и правова европейска държава. Най-лошото, което може да бъде казано след вчерашния вот, е, че необразованите, озлобени, разочаровани, мързеливо провалени и носталгични българи осигуряват все повече депутати на просталинските неофашисти популисти. Но пък най-реалистично и може би цинично може да бъде обобщено, че промяната за добро в България ще бъде бавна, мъчителна, без гаранция за бърз успех, но трябва да бъде извършена заради децата ни, на които оставяме тази страна, някоя нарича територия. И така, ГЕРБ е с близо 2% пред коалицията Продължаваме промяната Демократична България. София, Пловдив и Русе, както и младите и образованите, гласуваха за промяната. Пропутинската Възраждане набира гласове след доказано най-лъжлива, скъпа и агресивна кампания при парализирани медии към лъжите и заплахите от нейния лидер, наричан Копейкин. Хартиените бюлетини не повишиха активността, но върнаха купения и корпоративния вот, примитивното чакане и припаднали членове на секционни комисии, както и хартиения вот принуди чистосърдечно ДПС да си признаят. Хартиените бюлетини са им помогнали да постигнат целите си. Една такава важна цел беше разкрита вчера надвечер. В парламента беше вкарана провалената партия на Слави Трифонов, след като български възход на Янев се провали и не можа да бъде успешен политинженерингов проект. А Трифонов поне вече направи един провален опит да върне статуквото на власт, като, спомнете си, помогна да бъде свалено правителството на Петков. А в пост във Фейсбук пиарката на Борисов Арнаудова, която не дава отговор на въпроса как е платила с държавна заплата вила за 1 милион лева и какво е правила всеки месец в кабинета на Васил Бошков, както и за джипа от строителя на Турски поток в двора на вилата им, та поста, виждате, на пиар Севи показва озлобеност, липса на диалогичност и страх в ГЕРБ. Сега, въпросът е, възможен ли е компромис при правителство с Борисов в името на еврозоната, Шенген и реформи, а неговата на Борисов корупция да бъде оставена за съдебно довършване от Магницки и от Кьожевиши. За сега няма официални политически декларации от ГЕРБ и от коалицията. Така нареченият Копейкин, който иска цялата власт, за да превърне България в Задунайска губерния или в Съветска република, той обаче говори и тъй като няма никакъв шанс това, което иска да стане, той започна нова кампания. Недопустима агресия към националните медии, например към репортерката Стратиева от БНТ, към колежката Силвия Великова в БНР. Само да припомня, че всичко това стана след като шефът на Възраждане беше направен за посмешище от Виктор Николаев в сутрешния блок на Нова телевизия. Изобщо не трябва да ви учудва това фалцетно истерично поведение и говорене на Костадинов, защото ето вижте, обективния анализ на записите, на медийните изяви по време на кампанията доказва, че така нареченият Копейкин е на първо място по лъжи, следван от Делян Добрев от ГЕРБ и още едно от лицата на Възраждане. А иначе, като последица от вчерашния вот, бившия транспортен министър Николай Събев, който, знаете, напусна Продължаваме промяната, той написа тази сутрин във Фейсбук: ако са почтени Асен Василев, Даниел Лорер и групата им, трябва незабавно да си подадат оставки и да напуснат Продължаваме промяната. По това дали има напрежение в Продължаваме промяната, ще говоря утре вечер с Иван Христанов, който също напусна партията и обяви тогава, че смята да направи свой политически проект, но след изборите.
Днес, виждате, почти изцяло ден ще бъде посветен на резултатите от парламентарните избори. Първо, пряко от Рим. За анализ ще включа доцент Емилия Занкина. Добър вечер, доцент Занкина. Добър вечер на вас и на вашите слушатели. Емилия Занкина, която е декан на Римския факултет на Американския университет Темпъл. В студиото видяхте, ще коментират Весислава Танчева, пиар експертка, част от Боец. Добър вечер. Добър вечер. И благодаря, че сте с нас. Както и заместник главния редактор на списание Би Глобал, Веселин Стойнев. Добър вечер. Добър вечер. Благодаря, че сте с нас. Вие пишете коментари и за Дойче Веле. А ето и другите теми. Развитието от последните часове на войната на Русия срещу Украина и срещу демократичния свят. Трябва да отбележим накратко, че собственика на частната наемническа армия Пригожин твърди, че неговите войници са завладели кметството на Бахмут, което би трябвало да означава, че юридически погледнато градът е в руски ръце, но украинските власти отричат и твърдят, което е доказано, че владеят западната част на този толкова символен град. Същевременно убийството на, вижте на тези кадри, на руски пропагандист в кафене на Пригожин в Санкт-Петербург, кадри от което виждате, се оказа, че е извършено от рускиня, но според Москва украинското разузнаване и хората на Навални стоели за тази акция, която обаче според дълбок анализ на коментатори, гледащи по-надълбоко в руското общество. Този взрив и убийство показва нарастващо напрежение между Кремъл и обществото и в частност с пропагандистите, с военните телеграм канали. Държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен поиска от руския външен министър Лавров да бъде освободен арестувания журналист от Wall Street Journal. Москва като типичен терорист заговори за размяна на журналиста срещу някой друг. В Финландия харизматичната, ето е, министър-председателка, социал-демократката Санна Марин загуби с много малко парламентарните избори, почти като в България, в полза на десницата и на националистите, с които обаче отново вероятно ще трябва да управлява. Вероятно в коалиция, както ще ни обясни пряко от Хелзинки Маргарита Видиновска. Но най-важното е, че исторически момент е днес и утре. Влизане на Финландия в НАТО. Де-факто то вече е постигнато, защото страната ще влезе утре в НАТО, както съобщи преди малко в Брюксел генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг. И за да завършим изборната тема, в Черна гора 37-годишният толкова харизматичен Яков Милотович, лидер на проевропейската партия Европа сега, е новоизбрания президент на страната, така той слага край на ерата Мило Джуканович. Макар в Черна гора, която се сблъска, ако си спомняте, с един организиран от Русия и от Сърбия опит за преврат, президентския пост да е с церемониални функции, победата на Милатович засилва шансовете на неговата партия за предстоящите парламентарни избори. Да отбележа и непременно това, че след изненадващо решение за ограничаване на добива от ОПЕК плюс цената на петрола Брент, виждате, започна да се покачва. Това може да оскъпи и азерския газ за България, защото в неговата цена има и индексиране с петролната компонента. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Рим. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, да кажа, че през нощта ще вали дъжд, силно в западна и централна България. Възможни са грамотевици, ще духа умерен и силен североизточен вятър. Минимални температури 5-10, София около 8. Утре на много места ще продължи да вали дъжд, ще нахлува студен въздух. Вечерта в северозападните райони и във високите полета на западна България. Срещу сряда в Лудогорието, наричано още Дели Ормана, дъждът ще се примесва и ще преминава в сняг. Максимални температури 7-8 в северозападните райони, до 15-16 градуса в Тракия, в София около 8.